Добър вечер! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. След слънчевото време днес и утре, в събота и неделя, ни очакват захлаждане и слаби превалявания от дъжд. Утре ще бъде слънчево и още по-топло в сравнение с днес, с максимални температури в по-голямата част от страната между 21 и 24 градуса, за района на София около 20. По Черноморието отново малко по-ниски температури от 17 до 20 градуса. Вятърът ще се ориентира от северо-запад и ще бъде слаб до умерен. Температурите рано сутринта вече в цялата страна ще бъдат положителни в интервала от 1 до 8 градуса. Минималната температура в София утре ще бъде около 3. Затопляне и в планините и максимални температури по най-високите ни върхове около 0. Ще бъде слънчево с умерен северо-западен вятър. По-високи температури и слънчево време се очакват не само у нас, навсякъде на Балканите. Слънчево ще бъде за пореден ден и в по-голямата част от Европа, която оставя под влияние на обширен антициклон. Застудяване и вход в Североизточна Европа. Ще продължи да вали в Португалия и в Испания, както и в северните райони от Британските острови. И у нас, на отделни места, главно в Центария, ще има преваляване от слаб дъжд. Повишението при минимални температури ще продължи, но максималните ще се понижат с около 5 градуса. Превалявания ще има и в неделя с по-голяма вероятност в Югозападна България. Температурите ще останат почти без промяна. В понеделник се очаква временно затопляне и повече слънчеви часове, но във вторник облачността ще се увеличи, а в следобедните часове ще има и райони с валежи. Очаква се захлаждане. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви приятна вечер!